Отче, грешна съм. Трябва да се изповядам. Знам, скъпа. Следвам те в OnlyFans. Опишете интимния си живот с марка кола. Пешеходец. Спри, достатъчно ми е. Защо? Отказват ли ти краката? Не, отварят се. Какво работиш? Продавам си времето. Как така? 1 час с мен струва 100 евро. Готови ли сте да встъпите в граждански брак? Готов съм. Прехвърлил съм всичко, което притежавам на майка ми и сестра ми. Целувката не е изневяра. Не! Но ти му целуна. Здравейте, аз съм новата ви съседка. Свободни ли сте? Да, свободен съм. Да разходите кучето ми. Благодаря ви много. Видях клип с теб в хамстера, Това не съм аз, може да е сестра ми. но ти нямаш сестра. Баща ми каза, че ще гледам филма сам вкъщи по телевизията всяка Коледа, докато не остарея. Тези възрастни са луди. Помощ! Машината идва! Бягайте! Тя отново е разгонена! Скъпи, обръснала съм се навсякъде. Знаеш ли какво значи това? Да, означава, че пак си запушила сифона. Защо не помогна на жената, когато видя, че я нападат? Защото си помислих, че той сам ще се справи с нея. Моят ще е син, аз бях отдолу. Аз ще имам дъщеря, защото бях отгоре. Аз май ще родя маймуна. Да, успях. Всичките са мои.